носители на информация и устройства за достъп до носителите на информация. Носители на информация – това са средства за трайно съхранение на данни. Информацията върху тях се запазва посредством запаметяващи устройства. Твърд диск, хард диск, драйв има два вида вътрешни поставени в кутията на компютъра и външни. Твърд диск с магнитно покритие съдържа подвижни механични части за четене и записване на информацията. Статично дисково устройство SSD няма подвижни механични части и работи по-бързо от твърдия метален диск. Компакт диск CD, CD само за четене CD-R и CD за четене и запис CD-RV. Дигитален многоцелеви диск. DVD само за четене DVD-R и DVD за четене и запис DVD-RV. Стик флаш памет флашка информацията се изтрива и записва по електронен път, използва се чрез USB порт. Карта памет SD, мини SD, микро SD използва се в различни цифрови устройства, фотоапарати, камери, уми и телефони. Устройства за работа с различните носители на информация. CD устройство служи само за четене или за четене и запис на компакт дискове. DVD устройство служи само за четене или за четене и запис на компакт дискове или DVD дискове. Четец за карти има вътрешни и външни. Външните се свързват към компютъра с USB и има различни видове според броя и типа на картите.